Сега продължаваме с един сигнал в рубриката ни Дръжте крадеца. Възрастна жена обира магазини в Пловдив, затова ни сигнализираха собственици на търговски обекти от града. От няколко дни жената обирала различни вещи, които, забележете, криела под роклята си. Само от един от магазините тя си тръгнала с 4 откраднати стоки. Всички те скрити по този начин. Включваме сега Благой Бекриев от Пловдив с подробности по тази история. Здравей, Благой! Добро утро от Пловдив. Последният удар на бабата крадец е в този магазин за преоценени стоки в квартал Кичук, Париж. Възрастната жена отмъкнала от тук 4 различни стоки от стелажите, без въобще да подозира, че клиентите, които влизат в този обект, се следят от няколко охранителни камери, разположени на различни места в магазина. Как действа възрастната жена, това сега ще ни каже Петя Ангелова, която е продавачка. Добро утро. Добро утро. Ми при една ревизия установихме, че липсват 4 отдела. Няколко дребни неща от дрехите и решихме да проверим на камерите. Установихме тази възрастна госпожа, как не обезпокоявана от никого, си взима най-демонстративно одеялото, слага си го под роклята, обикаля си магазина. Аз също времено тук се занимавах с другите клиенти. Взима си чанчката и се излиза от магазина, все едно си е пазарила. Колко неща видяхте тя да мушка под полата си? Значи, едно дяло там при домашните потреби, при дрехите, около 3-4 неща. Това го видяхме на камерите. Друг път тази жена влизала ли е тук? Не, по принцип магазина е много добре разработен, влизат редовни клиенти, но тази госпожа никога не е влизала. Кое е най-смущаващото според вас? Смущаващото е, че най-демонстративно влиза, оглежда си магазина, слага си нещата под полата и се излиза, без да се притеснява, без нищо, се излиза. Ние все пак тук стоим да продаваме, не да ни крадат. Емилия Вълчанова, която е собственик на търговски обект до нас, вие казвате, за първи път виждате подобно нещо по такъв начин да се краде. Жена да мушка под пола. Изумена съм от тази постъпка на тази възрастна жена, която на камерата виждаме с побеляла коса. И това непристойно поведение и най-вече действие от нейна страна. Съжалявам тези хора, които смятат, че по този начин ще спечелят, ще забогатеят или каквото и да било. И нашия магазин е такъв, в който сме помагали на много хора, които са имали нужда. Но като дойдат, кажат, бе, нямам обувки, скъсани ми се, нямам пари. Каквото и да било, обувки или дреха, или каквото имат нужда, помагали сме на хората. Но по този начин да се вършат нещата, не отива на тази жена. Нито на възрастта, нито на положението, което заема като възрастен човек да получава хората. Случайно ли го прави според вас? Смятам, че изобщо не е случайно, след като тя има подготвеност за това нещо. На камерата видяхме как си вдига полата и под полата, вероятно в някакви джубове, пъха нещата, които решава, че трябва да си ги присвои. И за да предупредят и останалите търговци, хората от този магазин разлепиха снимки на жената, внимание, крадец, подали се и сигнал в полицията. Но от полицията не могат да образуват досъдебно производство по случая, тъй като откраднатото не надвишава една минимална работна заплата. И по закон този случай остава неразкрит. Така че търговците в съседните обекти или тези от Пловдив, които са и сега гледат, да бъдат внимателни, когато тази жена влиза в магазините им. Много ти благодаря, Благой, за това включване.